Это природа и сътресна вънка, бе. Все нещо не може вътре. Все нещо по друг начин трябва да се случва. Стана работата. А, а та камера, бе. Какво става тука, бе? А, ей, една душанка. Кажи здрасти на камерката, бе. Бау, бау. Ай, беги от тука. Беги от тука. Камерата ни гледа. Камерата ни гледа. Моля ти се. Дръс се естествено. Не мога така. Ей, като казахме камера, аз направо и забравих. Здравейте и добре дошли. Къде? Не мога да кажа Тони's Gaming Hub, защото тук не играе. Малко на природа съм излезнал. Въобще не очаквах, че така ще ме пресрещнете с тази камера. Обаче. Има за какво да седите тук. Не се притеснявайте. Подготвил съм ви нещо. И по-скоро не аз. Подготвили се ви от спи. Абе, не яш плика, бе. Абе, не яш плика, бе. Това не е за ядене, бе, патенци. Това не е за ядене, патенци. One eternity later. Я да видим какво са ни докарали от спиди и за какво ще е днешния клип. Ето, да не кажете, тук пише спиди. Нали искам да кажа, че спиди не ме спонсорират в момента за този клип. Нито магазина, от който съм закупил стоката, но просто благодаря на Спиди за прекрасно доставената пратка. Сега ще видим и какво има в нея. Я. Какво пише тук? Нещо Спиди, някакво RGB. Какво ста тук е? Шоу пише Cherry, значи трябва да е клавиатура. Защото Cherry правят едни много хуи геймърски свичове. Я. Така някаква гадна фактурка. Нали? Ето, да не кажете. И те не ме рекламират. И аз не ги рекламирам. Къде? Чакайте сега да не се обидат. Разбира се. От Ardes. Това, което са ни доставили днес. Една прекрасна клавиатура на Cougar. Що казвам прекрасна? Защото ме кефи. Кефим как изглежда. Алуминче. Ристрест. Cherry MX свичове. Абе, чудна работа. Някакво се обърка. Ей. Къде се отваря, бе? А, това на нищо не прилича. Вижте просто как изглежда. Всичко е прилежно прибрано. Картончета, нейлончета. Харесва ли ви шума, а? Ще ви харесва. Къде ще ходите? Ние. Чайте да отворя. One eternity later. Това не знам кой го чете, честно казано. Аз нямам намерение да го чета. Така не може. Какво има тук? Е, как така пластмасарка, бе? Е, чуйте. Можеха, колко? Ще ще скъпи примерно 20 лева. Сложите една изкуствена кожа върху това. Ей, как са го опаковали това нещо, бе, бе? 2000 years later. А, това не е било за индианци като мен. One eternity later. Пластмаса. Съчетана с пластмаса. Съчетана с още малко пластмаса. Съчетана с много здрава оплетка на кабел. Е, тук там е малко... Това трябва да е алуминий, бе. Да, алумини, ама малко тъничък. Нищо да е в крайна сметка. Това клавиатура, не е кола. Какво знаем за тази клавиатура? Казах, Cherry MX свичове. Некакви да е, сиви. За тях ще си поговорим малко по-късно. Как се слага този ристрест? Не е така като гледам. Съправя и така. Штрак. Това не е верно. О, майко. Добре, надявам се, че ще бъде добре. Няма ви има малко и за кабела. Я гледайте. Добре. Някой да ми обясни. Кой прави клавиатура с две USB? Това съм 100% убеден, че не е направено с цел да го включите в два компютъра. По едното USB върви комуникацията от клавиатурата. Добре, като правите клик. По другото ви върви RGB-то. Защото видяхме на кутията, че има и RGB.
Но усещане е добре. Усеща се солидно. Я да видим дали прави флекс. Дали флекс от клавиатурата? Я, гледайте ни. Оп! Ихи! Че тя почти не се огъва тази клавиатура, бе. Е, по диагонал малко отваря. Ей тук. Ей тук, като се напъне и отваря. Да оставим тази красива клавиатура за след малко. Я да видим, тук има ли нещо още, бе? One eternity later. Има го, разбира се. Този дълбок плик. Как да го види човек, трябваше да влезна малко в него. Това. Още една периферия на Cougar. Cougar Minos X5. Ето я и мишчица така отвътре. Мога да видите. Какъв convenient капак има. Штрак, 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 штрак. За какво? За да мога като идете в магазина, е така да отворите, чакайте ви аз затвора, е така да направите. Штрак на френския цип. И си пъхнете ръката вътре. Не че ще разберете дали мишката ви е удобна по този начин, ама окей, ако го гледам от гледна точка на превю, да, кефим. Си кажете, това погледнете. Крайно семпла, малко гума има отстрани, 1, 2, 3, 4, 5, 6 копчета. По-помощно трябва на един геймер, освен 6 копчета. Как пазим опаковката? Аз съм почти убеден, че след този анбоксинг даже мога да им я върна, няма да разберат, че съм я отварял. О, здрасти, пак са нас. Малко ми свърши паметта на телефона и клипа беше малко позорно прекъснат. Предлагат компютърни кутии, захранвания, слушалки, столове, абе, какво се сетите, какво се сетите периферия. Единственото, което са пропуснали да упоменат тук, е на това фларче, прати много хубави мауспадове. Може да пишете долу после в коментарите, какво е вашето мнение за мауспадовете като цяло на Cougar. И какъв мауспад ползвате вие. То значи ще разбера, че въобще сте гледали клипа до някъде и не сте прескачали. Както мога да очакваме, като от преди малко, един много тежък за четене юзър меню. Изписани от двете страни. Нямам намерение да го чета. Е, това вече тук обаче е по-интересно. Ако сте чак толкова зарибени фенове на Cougar, имате стикери, може да си налепите. Началото, на задник, на компютър. На средата на телевизора, нали така, на екрана. Като си пуснете неща, иска да гледате Ergena, и за да не ги виждате тия красиви мадами там, вадите едно стикерче, бам върху физиономията. С какво ме привлече тази мишка, ако трябва да съм честен? Тази мишка ме привлече първо с размера си, защото е за тия ръки, ще трябва специфична мишка. И от всичките мишки в магазините, само мишката на Cougar ми пасна на ръка. Какво ще има 12 000 DPI, не 36 като Razer? Аз честно казвам не знам кой ползва 36 000 DPI. Аз не ползвам дори 12 000, аз ползвам между 100 и 400 DPI. Дълго кабелче, 1,8 метра. Няма го разпъвам, нямам намерение. По принцип, тази мишка става за Claw Grip, става и за Palm Grip. За другия грип, не съм сигурен дали става. Трябва ходим да видим какво предлага и софтуер. Защото без софтуер, това е клавиатура, това е мишка. И до там. Ай. И ето ни обратно в хъба. Какво забелязваме? Левия екран има някаква тънглова жигула. На десния екран обаче какво има? На десния екран вече имаме софтуера за клавиатурата и мишка. Ето как изглеждат и след като се извадят от опаковката и бъдат включени абсолютно веднага. Гледайте, гледайте. Това е направо песен за очите, а? Какво ще кажете? Пък и много добре се връзва с остатъка от осветлението ми. На пръв прочит започваме с мишката. Какво има тя? Тя има механични свичове. Какво ни предлага софтуера като настройки? Предлага ни три различни режима. Това, което виждате в момента е режим 1. Говориме чисто цветови режими. Като към всеки режим може да се вкара и различен DPI режим. Режим 2. Режим 3, на него свети само скрола. Какво виждаме тук?
имам право на 4 DPI настройки. 4. Това какво ще рече? Fortnite, Counter-Strike и още някакви две други игри или Бог знае какво друго. Като, забележете, имаме Independent Adjustment на XY осите. Тоест, ако това не е цъкнато, каквото зададем като DPI по X, такова ще бъде и по Y. Какво друго виждаме? Sniper DPI Settings. Та мишка има Custom DPI Setting специално за Sniper. Имаме Polling Rate настройка, която може да започне от 125 Hz и може да стигне до заветните 2 кГц. Какво означава Polling Rate? Много просто. Това е честотата, с която мишката рефрешва и изпраща информация до компютъра за своята позиция. Сега, ако не сте свикнали, ако не сте добри в игрането, тя 2 кГц няма ви спасат. Следващото нещо, което тази мишка, то не мишката, а самия софтуер към нея, предлага е Angle Snapping. Примерно, движим се по ос Хикс, обаче леко така побутваме по диагонално, т.е. не можем да си държим ръката спокойно. Еми, Angle Snapping в този момент ще ни помогне, защото какво прави? Като и слайд движение да има по диагонал, говорим за слайд, то ще го коригира. Тук може да си правите макрота на мишката, може да си разменяте кликовете на бутоните, примерно ако сте голям фен, left click може да направите right и така нататък. DPI Cycle бутона може да го локнете, да го махнете, нищо да не прави, може ви отваря тубата и директно ви вкара в моя канал, за да не пропуснете клип от мен. Стигаме и до Lightning Controller. Като Lightning Controller, за да няма confusion, на всяка DPI настройка може да бъде поставен различен color профил, за да може, примерно, докато играете FNCS турнир, защото нали, аз още не играя такива, някой от вас гледащите мога да играе, нямам нищо против, някой така случайно мога да цъкне DPI бутончето, съвсем случайно, въпреки че това е направено доста convenient, така че не вярвам да се случи, но ако се случи, по какво ще разберете? Ще разберете по промяната на цвета. И до тук с мишката. Показано на мен, мишката ми харесва, допада ми, пасва ми перфектно на ръката, лекичка е, мисля, че беше около 69 грама и нямате абсолютно никакъв проблем дори на 400 DPI в момента. С някакви малки движения аз правя чудеса по екрана. Айде да преминаваме и към клавиатурата. И ето ни отново при клавиатурата. Гледайте каква прелест просто на RGB-то. Гледайте. И аз сега ви покажа един фокус. Шляп. Бим-бум-бам. А? Направо красота. Какви свичове има тази клавиатура? Та клавиатура има едни невероятни свичове. Чакайте само да изключа RGB-то, за да мога да видите по-добре. Оп, изваждаме едно копченце. И какво виждаме тук? Тук виждаме Cherry MX Silver Switches. Повечето от вас знаят какво са Silver Switch-овете. Silver Switch-овете са едни от най-бързите свичове въобще механични за клавиатура. Значи трябва и гледайте. 1,2 мм ход само за да активирате свич. А пълното натискане е 3,4 мм. В смисъл, вие просто може да левитирате върху клавиатурата и да пишете. Всеки път, в който си промени цвят, значи аз съм натиснал копченце в момента. Аз просто се разхождам върху клавиатурата. Да продължим с какво? Софтуер. Какво ни предлага и софтуера? Имаме 1000 Hz, Polling Rate, 500, 250, 125, нали? Като на мишката, само че мишката има 2K Polling Rate. Казахме вече, това е честотата на репортване. Имаме също 6K Rollover и N-key rollover. Ако изберем режим 6-key rollover, имаме simultaneously натискане на до 6 клавиша и изпълняването на техните функции.
Тоест, ако натиснем 7 клавиша едновременно, ще бъдат изпълнени само 6. Ползваме N-Key Rollover. Мога да натиснем цялата клавиатура и ако имаме Key Binding за цялата клавиатура за някоя игра, едно по едно спрямо последователността на натискане на бутоните, ще се изпълнят и действията. По-друго имаме в софтуера. Repeat Delay си задаваме, колко често искаме да се репитва, дали да е бързо или бавно. Тук в това поле, какво? Мога да си тестваме Repeat Rate. Key Assignments. В този раздел мога да си байндваме макроскиловете, както и всяко едно копче от клавиатурата. Смисъл. Мога цялата клавиатура да обърнете с главата надолу. Мога Q-то да си го преместите, ей това Q, мога да си го преместите на мястото на Enter-а, например. Колко ще е готино, натискаш Enter. Отидеш някой на компютъра, натискаш Enter, какво става? И то ти изписва Q. И ти почваш да чуеш какво става, каква тази чупена клавиатура и ко напускаш компютъра. Хората направо се го измисли. Анти-теф технология. Тук има раздели, ново макро, да едитнем макрото, да си импортнеме макрота, ако вече сме имали клавиатура на Cougar. И си имаме пресетове, съвсем спокойно можем да си ги импортнем. Имаме Light Control. Тук мога да избираме до между 3 режима. Както видяхте малко по-рано, натисках Function Key и F4. Което какво прави? Преминава през различните режими. Ето дори в момента го натискам, когато се отсвети в оранжево, тогава сме в съответния режим. Това са 3 режима, които се зареждат на клавиатурата. Искате примерно да имате други режими? Окей. Избирате си някой от тях, drag and drop, поставате го тука и след това какво правим? Цъкаме apply. Чакаме конфигурацията да се зареди на клавиатурата и вече сме в джаза. Предполагам забелязахте тук в триъгълника и тези проценти. Тези проценти са за силата, с която ще свети всеки един светодиод. В смисъл, всеки един не по-отделно, а едновременно. Не сме чак толкова напред с материала. Ясно е, че 0% означава няма свети, 33% ще свети, ама не баш. 66% абе почти ме кьорави, ама не точно и вече 100% ослепях в тъмнината. Това са само basic настройките. В advanced настройките вие може да си направите абсолютно къстъм ефект, който примерно да е комбинация от няколко. Та така с софтуера и на клавиатура. Нека преминем и към финалното ми решение за периферията като цяло. Ето го и финалното ми мнение за overall build quality-то на клавиатурата и мишката. Преобладаващ материал е пластмаса. Кейкаповете са дъбълшотнати. Мишката, пластмасарка, олекотена, гумирана отстрани. Тук на ристреста на клавиатурата имаме гумиране. Имаме RGB, имаме всякакви ефекти, има... Абе, всичко има. Пробвах я на геймплей. Бих казал, че съм доста доволен. Единственото, което малко ми отне време да свикна, е бързата реакция на клавишите. И понеже започнахме клипа къде? Клипа го започнахме на природа. Ще го завършим и на природа. Казах, че съм доволен от периферията. Да, бих ви я препоръчал горещо. Откъде? Откъдето решите да си я купите. Аз съм си я взел от Ardes. В Ardes в момента може да закупите клавиатурата на Cougar Attack X3 за скромната сума от 200 лева при онлайн поръчка. Или, ако сте някакви супер турбо тарикати и обичате да си харчите парите, може да отидете на място в магазина и си я купите за 320 лева. Нали? Ако лукса ви успокоява, спокойно мога да отидете, наистина за 320 лева си я купите. Аз лично си я взех за 200 с онлайн поръчка. Разбираемо. Поне за мен. Мишката, респонсив, прави каквото се очаква от нея. Лека е, лесно маневрена. Мисъл, какво повече мога да се очаква? При всички положения, като заключение, мога да кажа само едно. Razer, фанете си оправете периферията. Защото първо почнах с ваша периферия и честно казано не съм много доволен. Може би жичната ви периферия е много хубава, обаче безжичната, I don't know. Повечето ми вюери знаят, че аз имах страшно много проблеми с клавиатурата и мишката си на Razer, което ме накара погледна настрани. Нали, не казвам, че всички Razer-ки са така. Не ме разбирайте погрешно. Може би има и здрави рейзърки. Може би аз просто съм невероятен късметлия и съм попаднал точно на тия калпави бройки, на които само най-големите кръци попадат като мене.
Долу, какво ще ви остава? Ще ви остава моя промокод за Ardes, който не е нищо спешъл, едни рандъм цифрички. Отстъпката е около 1%, така че да, за първа изгражда се канал 1%, смятам, че е бомба. Понатам, де да знам. Мои да искате да направим друго партньорство, малко повече отстъпка за вас. Но това с време. Това беше всичко от мен. Надявам се ревюто да ви е харесало, да ви е било полезно. Ако е било така, цъкате лайк бутона, цъкате subscribe бутона, шервате. Абе, правите какво струвате, нали, знаете нещата, някакво ви казвам. А най-важното, цъкате камбанката, за да може какво да не изпускате други видеа от мен. Дали ще е рекординг на някакъв стрим, който съм минал, дали ще е ревю на някакъв продукт, няма значение. Дали пък ще ви показвам какво става в градината, защото и натам отиват нещата малко, съвсем скоро. Та така, драго ми беше да се видим, надявам се така добре да ме виждате. Оп, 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 оп. И до нови срещи. Чао, чао!